Zeiten auf bin. Da? Kde? Jak tu? A kde? Etvalia Marina. Etvalia Marina. Ah, da. They got little teeth, but not sharp, you know. Don't, okay. Don't worry, they're nice. Thank you. Whoa. Very tonic, Tirani Munches. Whoa. Tom Nagule. Tom Nagule. Five Munches. Это я не пор не скажу, это правда, бурун. Уйдя, глядь, это правда. Глядь, зато. Very nice. Жалко, че нямаме ултралайт. То взел съм ултралайт, ама не го носим, а сме на кръчм в момента. Your name is Pilot. So you don't like me? No, you don't want to know my name. Tell me. He's Pilot. He's Pilot. Pilot? You do drive for them? Me going with you. But he's not the Sevosita. Captain, Pilot. Captain of the big plane. The big plane or big? Big, big. Me coming. I need going with you. You have 2 hours to prepare for the trip. Me? Yes. 1 minute ready. My bad. Take away? Yes. No. No. I'll tell the pusher. Vladimir. Yeah. Vladimir. Like Vladimir Putin. Vladimir. Putin. Just Putin. Значи, нали си казахме да не се записва? Тук сме. Ей, коле. Канджата е на коле. Тук сме. Ей, бе. О, той май дайвата ни е оставил. Догфайт. Не е взел. Дайте го толкова големи. Пусти. Ай, това е хитра работа. Майко мило, двата муци. Да. Това не е отворно. Да. Там е туалет на общата. Това ти яко се чува. Много яко. Тук са пръчките. Уникално. Уха. Ето тук как се спи. Нелега на цвето. А? Пак е люда ли? Да, бе. Ей, виж бъде на цвето.
Ниш под формата на чепче. Пилота, хояка, идете си избираш, бе. Уникално местенце, това е нашата колита. Тук има място за примамки. Там са дрехите. Тук е още разопаковаме примамки, камери, лудница, но трябва да се организираме някакси много добре в пространство. Има място за абсолютно всичко. Тук е банята. Може да видите баня с туалетна. Ето го багажното. Видите гледката. И общо взето това е. Наложи всички да се върнем. И трябва да го бориме на место. Да. Доктора, колкото и да е тук, все ще бъде. Не, аз ще бъде. Джобното ночи. Това на доктора му е лесно. Уиски. Моята е много лековита. Приказвам. Това е 5 евро ще чашката. Доктора и касата не ги мисляте. И той ще направи, и той ще каже, нали, какво ти има да казва. Местата долу за багаж, колкото има толкова, ама катамарана е голям и спалните са големи, така че няма страшно. Пилот, какво са тук? Въпросът е, има ли някой, който държи на всяка цена да извади първата риба или втората риба или третата риба? Да, защото най-вероятно ще ми е лошо. Или сега да ви кажа, който фане първи риба, жена му се е пет. Знаете, това е старо отрепо. Кой ще посегне към въйството? Аз ще я съм тогава. Това като го кажа на язовира, хвърлят пръчките на всички прости хора имаме. Та да вика, абе, какво ли правят сега жените? Не ли плетат, не ли заебат? Подарък. Това трябва да отиде. Това е пак от трябва ги правим тук. Това празно. Празно. Добре. Носи на друго празно. Ето го най-бито, бе! Има ли още, Влад? Ама слагайте тапите, да не пиме, че тапите падат. Най-би! Най-бито, бе! Не предполагам, че тази не е ползваме, само моята не е ползваме. Само твоята не е ползваме. Тие ли са за попинг? Не, тие са за спиджи. За спиджи. С тие ли ще се вадат мерлини? Тие са за едрите бухалки от дъни. Това е там. Че? Това ли е човек? Това ли е човек? Това е човек? Що бе, сгуби, бе? Не знам дали мога метам тук. Абе ти е сгуби, не дай да метиш, просто е сгуби. Аз сгуба ли я съм метнал? Е, аз сгуба ли я съм метнал? Е, какво? А? Е, как го? Не бе, Танер го донеси. Аз само взех макаричка. Най-бито ще го ваем ли? Ми за първо ще полагам с другата. Ден-два. Чисто ново. Чисто ново, бе. То тук трябва да има въйци на другото. Сега го анбокснах. Не знам къде съм въйци. Кой е това? Аз лоша въдица немам. Така, но трябва да има един спиджик, мой. На стойката ли? Абе са два, наложи се да изчакаме цял ден, понеже вълните са били по 3 метра. Каза, че вечерта ще отслаби малко и затова решихме да тръгнем вечерта, а не през деня и да изчакаме. Така че ще ни полюшка доста.